Здравейте от Лофотенските острови, Северна Норвегия, след полярния кръг. Тук тестваме новият Volkswagen California. Кемпер на Volkswagen. За да видим какво има вътре. Тук има място за спане на двама души. Леглото се сгъва и стават удобни седалки, като във всеки практичен миниван. Трябва за целта тук да изтегнете това лошче, да приберете облегалката и след това с помощта на лошче да върнете седалката назад. Най-лесно става, когато седите върху нея и просто бутате. Това пространство се превръща в една прекрасна кухня. Тук имате штори, през нощта да не ви пече слънце или да не ви е светло. От тук се отваря и, както виждате, има два газови каплона, мивка, тук има хладилник, в който в момента има продукти. От тук се изважда с едно движение бутище на масата. Която има и кръче. С всяко нещо трябва да се свикне. И може да направите една бърза и лесна вечеря. Друга маса се крие тук. Вади се по този начин и това всъщност е външната маса за верандичката. Тя също има сгъваеми кръчета. Сега ще ви покажа най-интересно. То се крие зад багажната врата. Последвайте. Отваряйки вратата на багажната, тук има един малък джоб. В него са скрити, все пак масата с това не може, в него са скрити два складани. И се правите, тук има и един. Тук има и един навес. Open it a little bit. Сега човека ни показва как се отваря покрива. Тераската за тентата. По-лесно отколкото си мислех. С тази ръчка просто се навива, слагат се кръчетата. Измислена работа, всеки милиметър, всяко сантиметър, че тази кола е изчислена и направена за удобство. Аз ще му помогна малко с този крак. И си имаме една чудесна лятна тераса, само където си нямаме лято в случая. И от тук долу си монтираме масичката и столовете и пей сърце. За захранването ви с вода и газ, ето тук разполагате с едно хитро моделирано резервоарче. Виждате тези неща, сега в момента това е едно шкафче. Значи като извадите това нещо, виждате ето тук има един сгънат походен душ, чийто извод се намира ето тук. Монтирате го. Сега е малко студено, защото сме в Северна Норвегия, но лятото спокойно може да се направите един външен душ. Под него се крие газовата бутилка. Тя е с обем 2,5 кг, което твърдят, че стига за около седмица готвене. А резервоара за вода е с вместимост 30 литра. Когато се подготвяме за път, трябва да приберем палатката от покрива. Това се прави от този дисплей от тук, от който се контролира всичко. Ето тук ви излиза Pop-up Roof. Натискате, ставате Close и държате този бутон. Всичко става автоматично и изключително лесно. Много е важно да се отворят прозорците, за да може да излиза въздух.
защото иначе този въздух ще раздуе балон. Операцията е завършена.